Чувал ли си история на ужасите в две изречения? Ето една. Последният оцелял човек на земята стоеше съвсем сам вкъщи. Някой почука на вратата. Скоро е празникът на Всесветии и по случая реших този епизод на литературен калейдоскоп да го запиша съвсем сам в гората. Добре, сега като интрото вече мина, да си призная, че ме е страх. Наистина в момента съм сам в колата, навън е пълна тъма и мен ме е страх да изляза. В смисъл, никой не ме кара да го направя това, но смятам, че ще се получи добър епизод. Мечка страх, мен не страх и да вървим. Така, в момента вървя в гората и нека да бъдем честни. Това е овощна градина, но не променя факта, че съм сам по средата на нощта и ме е страх. Така че дори тези дървета да са ябълки, а не борове или дъбове, за мен няма значение. Сега ще си избера едно място, на което да спра. Така като гледам сега духа от към гърба ми, ще седна тук. Защо го правя това нещо? Някой да ме пита. Така, понаместих се. Изключителна тишина е в момента, само от време на време се чуват коли в далечината. Има какво да се желае от към качество, предполагам. В смисъл, едва ли видеото е толкова ясно, звука може да има проблеми, понеже записвам с микрофона от едни слушалки. Надявам се да се получи. Но нервната ми система е достатъчно натоварена от факта, че съм сам в гората, за да мога да мисля и в толкова детайли за качеството на записа. И все пак смятам, че ще се получи добре, но друго нещо, което трябва да спомена, преди да започна с историите на ужасите, е, че аз не чета такива. Не чета истории на ужасите. Не съм чел на Стивън Кинг ужасите. Чел съм от него само Дългата разходка, което не е ужаси. В смисъл ужаси е, но... и Кери съм чел. Но не е примерно то. Не е Гробище за домашни любимци. Не е някакви паранормални чудовища. Аз всъщност как започнах да чета книги въобще? Хрониките на Spiderwick. Не знам дали си ги чел, но това е поредицата, която ме запали въобще да стана читател. Прочетох ги много бързо, бях малък. В смисъл, преди не бях правил подобно нещо, да чета с такова желание и да карам майка ми да ходи да купува другите книги от поредицата, още преди да съм приключил с тази. Слава Богу, че бяха те, да ме запалят по четенето, обаче след като ги прочетох, ме беше страх, защото в тях се говори за едни страшни същества, гоблини или какви бяха, тролове, които обаче бяха невидими за обикновените хора. И
аз започнах да се притеснявам, че около мен може да има такива страшни създания, които искат да ми навредят, без аз да знам. И даже помня, бях сам в къщи и замахвах във въздуха да удрям, като си представях, че там има някой трол, който да набия. Но идеята на този анекдот е да ти обясня, че лесно се плаша и най-много се плаша от собственото си въображение. Значи аз мога да стоя сам, без никой да ми говори, без нищо да чета, без нищо да гледам и просто от самонавиване да почна да се страхувам. Затова се надявам да не се получи този епизод, въпреки че сега започвам да чета страшни истории в 2 изречения, за да навлезем в духа на Хелоуин. Добре. Ето първата. Прибираш се вкъщи уморена от дългия работен ден и готова да релаксираш на спокойствие. Пресягаш се да светнеш лампата, но нечия ръка е вече върху ключа. Добър обрат обаче не ми беше много страшно, може би защото аз го чета, смисъл, може би начинът по който го четеш има значение, но това не ми беше страшно. Естествено, ако ми се случи това, да посегна към лампата и там да има нечия ръка, може да ме отпишеш направо, но така като го гледам на телефона си, не ми въздейства. Да видим другите. И това, че не ми въздейства, искам да кажа на всякакви създания, които може би да присъстват тук около нас, да не го приемат като покана, да ме стряскат те. Въобще те да гледат в другата посока. Аз тук правя някакви човешки работи, YouTube, глупости. В другата част на градината, сигурен съм, има ябълкови дървета, които много интересно се поклащат на вятъра. Отидете да гледате тях. Втората история. Чуваш как майка ти те вика в кухнята. Докато вървиш по коридора към нея, чуваш шепот от другата стая. Не отивай, маме, аз също го чух. Окей, тук вече може да говорим за тръпки. Побихаме малко тръпчици. Да, не очаквай да анализирам всяка история, понеже колкото повече задълбавам, толкова по-страшно ще ми става. Затова аз само ти ги прочитам. Надявам се да са ти интересни и може би теб да ти дават някаква доза адреналин. Аз съм добре и така. Продължаваме с третата история. Прибирайки се от работа, усмихнатото лице на съпруга ми ме посрещна на вратата. Къде беше остатъка от тялото му? Това е оригинално, обаче ми звучи повече като виц, отколкото като страшна история. Последното нещо, което видях, беше часовника, който показваше 3 часа през нощта, преди тя да зарови дългите си гниещи ногти през гърдите ми. Изправих се рязко, облегчен, че това е било само сън, но когато видях, че часовникът ми показва 2 часа и 59 минути, чух как вратата на гардероба ми се отваря с скърцане. Ей, тук имам един селфи стик. Ако някой си помисли нещо, така ще го шибна. Да, тази история беше по-въздействаща, така да кажем. Синът ми не спира да вика и плаче през цялата нощ. Посещавам гроба му и го моля да спре, но това не помага. Вау, това беше много черно. И тъжно. Това е тъжна история. Растейки с кучета и котки вкъщи, свикнах да дращят по вратата ми през нощта. Сега като живея сам, дращенето е много по-притеснително. Абсолютно разбираемо. Абсолютно разбираемо.
И аз, ако бях в тази градина през деня, въобще нямаше да се вслушвам във всички шумове, които чувам, но сега и най-малкият така ми привлича вниманието. Ухиленото лице се взираше в мен през прозореца. Живея на 7-я етаж. Да, това е ужасно. Мен хич не ми харесват ухилени, така злокобно ухилени, като такива едни клонски маски и то на Стивън Кинг и въобще когато се усмихват така ме побиват тръпки наистина. Тък му го завивам в леглото и той ми казва: тате, провери дали няма чудовища под леглото ми. Поглеждам отдолу, за да му угодя и виждам негов двойник, който ме гледа, треперейки и прошепва: татко, има някой на леглото ми. Окей, какво правиш в такава ситуация? В смисъл, как ще разбереш кое е твоето дете и на кое да щупиш главата? Съжалявам, значи това е някакъв жалък опит за шегички. Не защото искам ти да се смееш, а защото искам аз да оживея и така приемам нещата малко по-лесно, така че извинявай, ако говоря пълни глупости, обаче се опитвам да запиша това видео и да си ходя. Реших да убия няколко герои в книгата, която пиша. Това определено би трябвало да разнообрази малко тази автобиография. Това е още един виц. Това е наистина смешно. Нали, ако не те познавам и ако ти пишеш тази автобиография и аз не съм един от хората, които ще убиеш за разнообразие, няма какво да кажа. А ако съм, само мога да кажа: моля те, не дей. Сега ще ти кажа последната страшна история в 2 изречения, след което ще ти прочета една малко по-дълга, която аз написах. Усмихвахме се гордо, когато дъщеря ни се качваше в автобуса за първия си учебен ден. Сърцата ни застинаха, когато истинският автобус пристигна 2 минути по-късно. Да, това наистина е ужасно. В смисъл да не дава Господ такова нещо да се случва. Произведението, което ще ти прочета сега, се казва Кървава луна. То е един кратък разказ, който не е толкова ужас, колкото е мистерия. Кървава луна от Борислав Николов. Звездите потънаха безследно в дълбокото небе. Само луната, оранжева шамандура, остана да виси тежко в безкрайната тъма. Долу на дъното панелни блокове и малки къщички се давеха в черно, неосветени от улични лампи. Прозорците, също притъмнели, не излъчваха поточно живота на хората в тях. Короните на малкото дървета стояха вкаменени. Детската площадка не трепваше и всички паркоместа бяха окупирани. Квартал като квартал. Единствената капка ежедневие в този океан се намираше в къщата на Вера Сабзухиева. Някъде на 2-я етаж вдовицата следваше ритуала си преди лягане. Миене на зъби, мазане с крем, обличане на нощница. Един нанис от нормални действия, свързани с корда от многогодишен навик. Тъмни присъствия в нощта обаче бяха решили да прережат битието и да направят вечерта необичайна, странна, нежелана, страшна. Вера оправи леглото си и изгаси осветлението. Лампата върху нощното й шкафче фосфоресцираше едва. Приближи се до прозореца, за да дръпне завесите, но нещо привлече погледа й – месечината. Стори й се ненормално голяма и с неестествен цвят. Кървава луна, помисли си. И госпожа Сабзухиева остави завесите отворени за първи път, откак мъжът й почина. Върна се при нейната страна на леглото и се настани под завивката. Прочете няколко страници от книгата си, но не след дълго усети как тялото й се отпуска и започва да се носи по вълните на съня.
С отработено движение остави книгата и угаси нощната лампа. Луната надничаше през прозореца и гледаше как клепачите на вдовицата натежават. След няколко часа в просънница тя усети някакво неудобство. Ярка светлина удряше ретината и дори през стиснати клепачи. Жената премига на парцали, докато успее поне малко да се ориентира. Лежеше в локва червена светлина, идваща отвън. Луната, вече двойно по-голяма и червена като отворена рана, запращаше сиянието си през прозореца в стаята на Вера. Тя гледаше с зяпнала уста към небесната сфера, напълно будна. Повдигна се на един лакът, а погледът й остана прикован в луната. Косата й настръхна, студена пот изби по кожата й и цялата започна да трепери. Червеното започна да прелива от очертанията на прозореца, да расте, докато абсолютно цялата стая стана пурпурна. Вера Сабзухиева си помисли, че сънува кошмар, но след части от секундата отхвърли тази възможност. Всичко това се случваше наистина. Тя стана и отиде боса до прозореца. Лунната светлина, която прожектираше вътре в спалнята й, оставяше целия квартал в пълна тъмнина. Жената не успя да различи къде свършва нейното дворче и къде започва тротуарът. Докато се взираше, усети нечия ръка на гърба си. Нададе вопъл и се завъртя светкавично. От бързината залитна и гърба й се удари в стената. Срещу й нямаше никого. Долната й устна затрепера. Кършеше пръстите си и се взираше в ъглите. Запристъпя от крак на крак. Беше сама. Сигурно полудяваше. Но нещо не беше наред. Един глас в главата й казваше, че е в опасност. А дали не си въобразяваше? Отиде до нощното шкафче и взе мобилния си телефон в ръце, несигурна какво да прави. Да се обади на сина си, но какво ще му каже? Стоеше така и сърцето й биеше учестено, когато отново усети ръката. Този път я държеше за китката и я тегляше към вратата. Не, изтена възрастната жена немощно и се възпротиви на тази невидима сила. В отговор една мисъл изплува в ума й, ясна като ден. Излизай от къщата. И жената разбра, че точно това е, което трябва да направи. Излезе от спалнята и предпазливо тръгна по коридора. Вратите на стаите стояха отворени и цялата къща, под, стени, мебели, снимки и сувенири беше червена. Излизай, помисли си пак и започна да тича, но дори в паниката си осъзна, че това не беше нейна собствена мисъл, идваше от някъде другаде, от някого другиго. Навън, веднага. Тя се втурна надолу по стълбите колкото може по-бързо. Тръгна към входната врата. Не. Обърна се към задния изход. Завъртя ключа, който се стоеше в ключалката и се озова навън в малкия двор. Падна на колене до един белодонов храст и пожела да стане невидима. Сърцето й блъскаше по цялото тяло, а очите се стрелкаха във всички посоки. Кварталът спеше. След един кратък миг забеляза раздвижване. Не от детската площадка или паркинга, а от нейната собствена спалня. Дъхът изсекна и тя продължи да гледа към прозореца на втория етаж. Надяваше се да се е объркала. Може би беше само игра на светлина и сянка. Но не. Някой наистина беше в нейния дом. Осветяваше се с фенерче. Допреди броени мигове тя също беше там. Съзнанието за това я върхлетя и затрупа. Искаше да извика, но знаеше, че не бива. Задави се със собствената си слюнка, намести се по-близо до храста, но нещо й убиваше под ребрата. Телефона. С безчувствени пръсти натисна копчетата и набра спешния номер. Докато чакаше полицията да пристигне, не отместваше поглед от къщата. Черната фигура минаваше от стая в стая и караше заекът от фенерчето да скача лудо насам-натам. Жената отмести поглед към месечината. Тя продължаваше да боядисва къщата в червено. Сирените се чуха в далечината. Вера се почувства в безопасност. Огледа се откъде ще дойде полицейската кола. Когато отново погледна към втория етаж на къщата, там нямаше никого. А високо в небето луната бе възвърнала нормалния си размер. Край.
Наистина се надявам да ти е допаднал разказа. Ако не си написал коментар за историите в 2 изречения, моля те напиши един за този разказ, за да ми кажеш какво мислиш. И знай, че аз приемам конструктивна критика, така че няма нужда да ми пишеш комплименти, не очаквам да ми казваш колко съм добър, а просто искреното ти мнение. Последната тема на този епизод е една книга, която искам да ти препоръчам за Хелоуин. Тя се казва "Дървото на Всесветии" и е написана от Рей Бредбъри. Всъщност е повест, доста е кратка, не знам дали има и 100 страници, ако има е 110 примерно, най-много. Това е една история за група момчета, които празнуват Хелоуин в САЩ, но срещат един господин, мистериозен и таинствен, който се казва Покров Гробен, ако не беше достатъчно ясно. И той ги отвежда на едно невероятно пътешествие във времето, в пространството, и те виждат как различните народи празнуват Деня на мъртвите, защото много, примерно, става дума за Древен Египет, за Гърция, Рим, Англия, Мексико. Всички тези държави имат един ден в годината, в който почитат мъртвите. И е много интересна история. Може би не ти звучи така, както когато ти я обяснявам, но когато прочетох тази книга с избрани творби на Рей Бредбъри, "Марсиански хроники", "Дървото на Всесветии" и след това няколко разказа, Рей Бредбъри ми стана един от любимите писатели. Затова смятам, че "Дървото на Всесветии" ще те постави в перфектното настроение за Хелоуин. Много е приятна. Тя всъщност, историята е написана като сценарий за анимационен филм през 70-те години на миналия век. Но студиото, което е трябвало да направи филма, е затворило отдела си за анимация и така Рей Бредбъри и целият екип са останали без работа. Тогава Бредбъри решава да превърне сценария в тази кратка повест, която бива издадена, става много популярна и през 73-та всъщност анимационният филм е излъчен по Cartoon Network и е много добре приет. Мисля, че Бредбъри печели награда Еми за историята, която е написал. И така препоръчвам ти "Дървото на Всесветии". Имам чувството, че с предишния епизод за зодиите и коя книга да прочетеш според звездите, а и с по-предния за любимите книги на българските политици, нямаше книга, която да препоръчам горещо, и смятам, че тази повест е една такава, която мога да препоръчам с чиста съвест. Аз я четох за първи път, когато бях в гимназията, и сега я препрочитам. Тоест, аз съм забравил края и какъв е, но помня, че много ми хареса преди и сега ми харесва, като я препрочитам, така че може би и на теб ще ти хареса. Ако решиш да й дадеш шанс и да я прочетеш, непременно ми кажи какво мислиш след това. С това приключваме главните теми на епизода, но има няколко малки неща, които искам да кажа накрая. Да благодаря на всички, които гледат, коментират, харесват, слушат и така нататък. На мен много ми харесва да правя тези епизоди и да работя по литературен калейдоскоп. Сега правя сайта да е още по-добър, но когато ти и други хора гледате, осмисляте цялата ми работа. И да, би трябвало да го правя и само за мое собствено удоволствие, да не гледам, нали, хората как го приемат и дали въобще го гледат, но чувството е хубаво и не мога да се изкривя душата и да кажа, че не е. Затова благодаря. Надявам се с времето
да ти харесват и другите епизоди. Има много оригинални идеи. Сега добре, няма да се впускам, няма смисъл да говорим за неща, които още не са се случили. Краси от Краси из Bookish World, той има канал в YouTube, в който говори за книги също. И на един мой приятел Коста, те ми изпратиха съобщения и ми казаха, че книгите, които съм предложил за техните зодии, са много подходящи. Те са ги чели и са ги харесвали. Всъщност не съм ги предлагал аз тези книги, нали? Аз ги намерих в интернет, но те са доволни от избора и ако ти не си гледал или слушал предишния епизод, хвърли му едно око. Към края предлагам за всяка зодия по една книга и може би така ще намериш новата си любима. Денис ми писа в Инстаграм и сподели мисли за астрологията като цяло. Той не ми пише за първи път. Благодаря му и на него за отделеното време. Да, както споменах за сайта, работя усилено по него. Там ще можеш да четеш разкази, поезия, да четеш статии на хора и техните мнения за книги. Това е дългосрочна цел, но аз вече работя по нея. Ако искаш да получаваш най-важните и големи новини за литературен калейдоскоп, се абонирай за имейл бюлетина. Няма да пращам спам. Даже до сега не съм пращал нито един имейл за всеки епизод, когато излиза, понеже смятам, че е излишно. Имейл бюлетина е за по-специално, по-ексклузивно съдържание. По-нататък може да започна първо да пращам на абонатите за бюлетина и след това вече да го публикувам за всички останали. Примерно за статии, за видеа и така нататък. И сайта е literaturenkaleidoscope.com. Написан, както казват, на шльокавица. Не калейдоскоп на английски, ами калейдоскоп. С това наистина завършва 5-тия епизод на подкаста на Литературен калейдоскоп. Благодаря ти, че слуша и гледа. Надявам се да ти е харесало. До последващият вторник. Сега аз обаче трябва да се събера нещата и да се върна в тъмното.